Екатерина Захариева е номинацията на Бойко Борисов за правосъден министър. Тя беше вице-премьер в служебните кабинети на Марин Райков и Георги Близнашки. Кандидатурата й беше внесена в деловодството на парламента тази сутрин. Захариева е юрист по образование. Преди да оглави кабинета на президента, тя беше главен секретар на президентството. Преди избирането на Плевнелиев беше в екипа му в регионалното министерство като заместник министър. След заседанието на правителството Борисов я представи и в парламент. Проведохме съвещание с лидерите на Реформаторския блок и ГЕРБ. Заедно разгледахме доста кандидатури. Аз съм работил с нея, така че знам нейния административен опит, знам и характера, и заедно с всички колеги, разглеждайки кандидатурите, които имаше, стигнахме до извода, че тя би се справила. Считам, че това е реформата на реформите и без реални стъпки в нея, и без успокояване на разговорите по нея и връщане на разговорите на експертно и професионално ниво, нищо няма да се случи. Приех това, защото считам, че това е изключително важна реформа и защото след разговори днес и сега, когато бях представена на парламентарните групи, получих уверение от всички политически партии, подкрепящи кабинета, че за тях тази реформа също е толкова важна и че ще има реални стъпки. Искаме да преформатираме споразумението, коалиционното споразумение, за което подчертавам, дори промяна за Конституцията няма в него. Това беше като бонус, като нещо допълнително.